Здравейте, аз съм Михаил Петков, сайта е CarpModule и днес ще направим едно ревю на Shimano Ultegra 14000 XTC CI4 Plus моделът. CI4 Plus моделът е подобрение на нормалната Ultegra XTB. Тя е с доста подобрение спрямо нея и сега ще разберем какви точно са те. Да започваме! Първо място да видим какво включва комплекта. Добре познатите ви от другите макари на Shimano, редуциращи шпули, като разликата тук при Ultegra CI4 е, че има два комплекта редуктори с размер 6000. Те не са налични при Ultegra XTB и са много полезен инструмент, когато желаете да навиете влакно 0.28, 0.30, защото побира точно 250 метра някъде, около 300 да речем. И са много добър помощник при навиването на влакно. Другите, които включва комплекта, са 10 000 и 3500. При 10 000 може да навиете точно 400 метра, 0.36-7 влакно. А при 3500, той е състезателен диаметър, от 0.20 се побира 200 метра влакно. Добре, да преминем нататък. В комплекта има добре познатата ни резервна шпула. Нека да я видим. Това е предпазителче на макарата. Ето е резервната шпула. Изцяло черна. 14000 Shimano. И тук с гумена шайбичка отгоре за аванса. Метален клипс. Изцяло метално. Добре, продължаваме напред. Комплектът включва познатите ви шайбички за определяне реденето на влакното. В зависимост дали макарата ви навива на конус или пък искате да навива на конус, си подлагате и си махате необходимия брой шайбички. И да преминем към самата макара най-накрая. Ето я и нея. Дръжката при нея е малко по-различна от на Ultegra XTB. XT се навива ето така напред с затяга. Чопчето за обратния ход. И макарата е в работен режим. Макарата е изпълнена в графитено черен цвят с по-тъмни елементи и с алуминиеви отблясъци по шпулата. Може да чуете аванс, тръка много готино. Авансът при нея е супер бърз. Виждате, с едно движение минавате от напълно разхлабена шпула към напълно затегната, вече няма мърдане. Това я отличава от нормалната Ultegra, доста по-бърз е авансът. Другата отличителна черта е визията и другите са изцяло технически. Тази Ultegra е с 6 лагера, нормалната е с 4, грамажът на тази е 540 грама, нормалната Ultegra мисля, че беше около 640, около 100 грама е разликата, което поставено на въдицата се усеща значително. Макарата включва системата на Shimano G-Free Body Design, която измества центъра на тежестта по-близо до въдицата, като по този начин ви предоставя по-добър първоначален замах, повече ускорение при замятане.
Друго отличително нещо за нея е HGM предавките. Това си е някакъв материал на Shimano, който е доста подобрен в сравнение с нормалната Отегра. HGM предавка, HGM корона и различното при нея е, че включва системата X-Protect, която предпазва макарата от попадане на вода и прах вътре в механизмите, която мисля, че при нормалната Отегра я няма. Реално има доста подобрение спрямо нея. За мен най-видимите са тук в дръжката, бързия аванс и теглото на макарата. Дори само заради тях си заслужава повечето пари да дадете за нея. И въртенето е наистина много по-леко. Дръжката се върти с лекота. Мисля, че има и истински лагер тук в нея, докато при нормалната Отегра е с втулки. Доста добра макара, може би най-добрият избор на пазара от марката Shimano, вече който си е фен на дайва да си гледа дайвите. Чудесна макара, силно я препоръчвам на всички. Ето може да видите, забравих да спомена, включва системата на Shimano Super Slow Oscillation System 5. Това е система за супер бавно движение на шпулата по време на навиването. Шпулата прави около 50, бигела прави около 50 навивки около шпулата за едно пълно движение нагоре и надолу. Малко с тази ръка мятам тук, си рови скривам някакви кадри, но не мога да говоря и да гледам, съжалявам. Виждате, от тази страна изглежда много яко. Много я харесвам тази макара и мислех да си я купя, но в последствие взех Power Aero. Ще видите защо взех Power Aero в следващия клип. Това беше от мен, Михаил Петков, Carp Module. Благодаря, че изгледахте това видео. Надявам се да ви е харесало и да ви е било полезно. Довиждане и до следващия клип. Чао!